Доволен съм догоре. Ето ми моторчето. Ето я крайната цел. Крепостта Оровец. Антична крепост. Бог знае от кога. Знае се от кога, да. Доволен съм, че стигнах. Останалата част от групата се отказа, но изпълних плана. Тук наистина си е крепост. Гледките са страхотни, но не е и за фотоапарат. Тодоре, качих се, Тодоре! Yes. Страшна гледка. Значи според Тодор, от тук имamo пряка видимост. Там някъде в далечината с крепостта Чертиград. Но толкова за днес. Ето още останки, разкопки.